Марто, я обясни на английски какво е това за тебе. На английски ли да го обясня? На английски. And this is a magazine that is Zoom and a Frank is in the Bulgarian sorry in the Zoom. And I'm seeing an amazing Zoom and visiting again. Thank you very much. Yeah. Здравейте на всички, аз съм Марто и с Ник, моят най-добър приятел, заминаваме за България. Просто ще отидем за един уикенд в София. Ей така за кеф. Boarding passes, gate will be in the area. Straight and right. Okay. Bye. Thank you. Bye bye. Пате са е сипо, гори на пук на вятъра. Рапа ми е чипа, хип-хопа алма матера. Подай ръка на ближния, сподели къса. Формулата за успеха ми е хъса. Гледам към небето, дишам лична лирика. С моите фенове метафорична имам прилика. Ники каже, че има пари в себе си, аз не нося кеш, никога винаги с картите. Аз нямам кешове. Аз въобще пари не съм си взел. За какво съм пари на човек, който го познават навсякъде? Капчица талант между труд и тежки делници. Това Дон Кихот изпочупи всички мелници. Хора, тук е 8 евро парчето пица. Е, такова парченце пица, 8 кинта. На някой така умирашат краката. Добър ден, заповядайте. Мерси. Николай, ти вода няма да пиеш. Не знам за какво се приготвя. Аз не искам благодаря. Искам, аз тъпите го е. Аз тъпите го е. Някакъв ти ще кажеш. Ще го да е. Опаля, ай сега, качи ми куфарчето. Щуперицар. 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 А вие коя сте? Здравейте, Цветето, стои ли ми? Стои ти. Здравейте! Днес е краят на март месец, началото на прекрасен сезон пролет. Намираме се в град София на улица Шишман. И пиеме? Много артистична зона, една много така приятна, свободна зона за артисти. Поне така на нас артистите ни се иска да бъде. По някой път ми става мъжно, като гледам влюбени. Все едно съм сериал изгубени. Искам твоя коментар за тези перки. Значи аз лично не бих могла и да искам да се пребия в тях, но те чисто естетически са крайно неиздържани. Изключително грозни, ръмбовати и неприятни на вид. Мисля, че това е ясно за всички. Просто безумни са. Тук нещо просто да се направи трябвало и така. Това е улица Иван Вазов. По принцип е страхотна улица. Тук има един много известен магазин. Слънчоглед се казва, който е за художествени материали. А малко по-нагоре е къщата на Иван Вазов. Някои хора забравиха откъде са тръгнали. Други въобще не знаят къде. Това е един от най-големите лирици в хип-хопа. Да, понякога съм лирик, понякога съм Кирил. Ако обърнеш Кирил наобратно, може би ще получиш лирик. Може. Не възим вежди като бика от чика, а го писна ми от дечурля. В рапа киндергарден. Не ценен съм на корта бате като Джимми Хардън.
Говорим, ма не чувате каданата с дънера. Обхвата ми е много повече от бънера. Какво правиш, Николчо? Търся билети, брат, в нета. Лез долу, бе. В предхотел имаш същата фирма, от която взехме самолетния билет. Долу си има такова, имат си офисче. И в неделя бачкат. Точно отпред. Мърка, като котинце. Какво се случва? Пътуваме с автобус. Аз съм върл противник на пътя да пътувам с автобус. Николай направи и тая грешка. Всъщност обаче се оказва, че не е грешка. Ами е супер яко между другото. Да. Има интернет. Има филми в много добро качество. Ако е Тих бял Дунав в Корема се вълнува, има Туалетна. и туалетна има. Въобще наистина сервис е супер. Турист сервис холдинг. Местата са не много яки. Вода, снакс. Този автобус, между другото, много голям джам има, човек. Джама отпред голям много. Двамата с Бартли направо ти казвам зъкмък всичко точно. Точно всичко. И джамата ти 22-ка. В кръга на шегата наистина много яко се прекарваме дори и с автобуса. А което е най-важното, чух и ни предложиха, че имат карта за една година. Моята карта, която е за транспорта във Виена, струва към 300 и колко на година? 365 евро на година. За 299 евро можеш да си купиш карта годишна. No limit. No limit. Колкото искаш можеш да пътуваш с Турист сервис холдинг. Моренце, моренце, къде си, моренце? Липсваш, моренце, аз идвам към теб. Моренце, моренце, къде си, моренце? Липсваш, моренце, аз идвам към теб. Бягаш ми цяла година, търсете, нямате мръсна гадина. А вера ми лятото са се обади, идваме двамата пълни газари. Къде си, моренце, да пием кафенце на някой капанче, на яко местенце? Дойде и някоя морска сирена, да ме погали, тя по-горема. Моренце, моренце, къде си, моренце?